И здравейте, пичове, аз съм Clash Gamer BG и днес ще поиграем малко Зомби Цунами. Поиграх тези 2 дни малко. Тоест, исках да снимам на нея, изглежда ми яка. Ако според вас е яка, пръснете един лайк. Рекорда ми е 40 зомбита, които съм събирал така. Тоест, без само мозъци така, зомбитата така. И рекорда ми е 40. И мозъците. Броя на ето тук. Ако виждате, където пише зомби, където има и 9. Е 14 в момента. Там съм събирал 40. А в мозъците също 40. Защо го прескочих и аз не знам. Бум! Скачай! Пишете в коментарите вие колко сте събирали. Ако я играете, ако сте я играли въобще. Това не го очаквах. Тоест, очаквах го, обаче не. Цунами да не. Това е доста тъпо, защото не винаги пускат 3 лазери. Понякога може да пусне 3 лазера и е доста яко. Ма и бавно. Не. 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 Вече се обърза доста. Не. Оп. Не. Точно 40 направих. Исках да направя 41, за си мина рекорда. Сега билетче. Нищо. Парички. Сега. Да играем. Тези реклами. И да започваме. Това било значи. По повече пари събирам. Доста яко. Вижте ми прическата на зомбита. Тоест аз съм им сложил такива шапки. Имам зомби кап, тази каубойската шапка и прическата. Живяха.
Балон. Балун на английски. Точно. Но ме кефат големите пари. Тоест, вижте по колко пари събрах. Тоест, 218 парички. Като са малки, събирам само 200, т.е. и не мога повече. Цунамито е много яко. Не, нямам толкова зомбите. Оп. What? Не, 7 вече стана. Не знам според вас дали тази игра е яка. Според мен е доста яка. Какво имам в маркета? За сега нищо ново. Ето сложим тази Cowboy Hat. Ето тази прическа. Да, забравих ето тази прическа да ви кажа. И зомби кап. Тук ето. Какво съм грейтнал. Искам да отключа повече неща. Мисля някъде 9 минути да го правя клипа. Тази ми е последната игра. Тоест, колкото издържа толкова. Без да иска да го пропусна. Нинджа. Тя е хубава. Вижте. Опа. Скок, подскок. Скок. Не. И хора, до тук мисля приключвам клипа. Абонирайте, лайквайте, харесвайте и чао чао!